имаше най-различни предложения. Сигурно вече знаете, имаше предложение на Националния съвет да го върнем дори още днес. Имаше едно предложение, други колеги утре, трети да задържим дълго. Т.е. най-различни мнения, както се случва при нас, това се обсъжда и накрая се решава с гласуване. Не приемаме, и моето мнение е такова, днес или утре веднага да го върнем, тъй като искаме да дадем възможност за актуализацията на бюджета. Както знаете, днес така малко надделя разума и се тушираха емоциите. Утре ще има извънредно заседание на бюджетна комисия и ще се приемат двата бюджета, а във вторник ще има на парламент. Това ни задържа да не го върнем веднага, днес или утре. Това е последен опит, дано наистина да бъде разумен, да постигнем някакво съгласие за актуализацията. За съжаление са започнали вече да летят всякакви предложения по актуализацията на бюджета от всички парламентарни групи, са внесени в деловодството. Дано да не допуснем опасността на популистко и предизборно наддаване, което накрая да не доведе до резултат.